السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В тези дни, където има джамати за предсказания за муслим ауд, ще имат джалса за йоме муслим ауд 20 февруари е тази дата, в който обещания Масия алейхиссалату вассалам, получавайки откровение от Бога, каза, че ще има един син, и той е публикувал един брошур. Там той е разказал различните атрибути на него. Тази реклама 20 февруари 1886 година беше публикувана, и заради тези дни, където е възможно на 20 февруари празнуват събрания за този предсказание. Ако не може на същата дата, те празнуват преди или след 20 февруари. Деня за муслим ауд, който празнуват, и заради този ден имат събрания. Действително това на обещания Масия алейхиссалату вассалам избъдва неговото предсказание, а не това, че Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, втория халиф, е роден в този ден. Това обясних за това, че някои хора и новите момчета и които нямат знание, те питат, когато празнуваме йоме муслим ауд, тогава защо не празнуваме рождените дни на другите халифи? Трябва да помнете, че това не е ден, в който Хазрат Муслим Ауд е роден. Той беше роден в 1889 година на 12 януари. Обяснявайки това, за предсказанието за Муслим Ауд, ще говоря с вас. Най-първо, обещания Масия алейхиссалату вассалам в неговите думи, ще представя предсказанието, и с това, и това е ясно от неговите думи, и той е мислил, че ще бъде избъднато това предсказание. е втория халифа за Мирза Баширудин Махмуд Ахмад. И така,
първия халиф и мислил същото. И другите набожните хора също мислили, че това предсказание е избъднато за втория халиф. И така, както ви казах, има различните атрибути, знаци за това предсказание. Тези атрибути, както избъднаха и както своите и другите казаха, и ще ви дам няколко примери за това. Най-първо, думите за това предсказание от обещания Масия алейхиссалату вассалам, както той каза, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, предсказание, който се свърза с мен днес 20 февруари 1886 година, който е 15 Джумадил авал. Това накратко откровение от Бога ще ви пиша. И ще пиша наясно след това в брошура, иншаллах таала. Първо предсказание от откровението на Бога, който е велик и всемогъщ, който е милосърден и милостив, който е всемогъщ. Неговото място е много велико. Той каза на мен с откровението си, че аз ще ви дам един знак за милосърдие. Това, което ти искаше от мен. И аз слушах вашето плачене и приех вашите молитви. И това пътуване, което беше за град Хошияр по Лудиана, това ще стане мубарик за теб. Затова, че Бог ще ви даде знаци за благословите на Бога и ще даде успех. И това ще стане ключ за успеха, който имаш успех. Бог да бъде с теб, който Бог каза, че онези, които искат живот, те да бъдат спасени от смъртта. И онези, които са в гробовете, те да излизат от това. И религията Исляма да стане велика религия и хората да знаят думите на Бога и да истината да стане ясна за всичките. И лъжа да изчезва и хората да мислят, че аз съм всемогъщ, правя каквото искам, че Бог е всемогъщ. И те да имат доверие, че аз съм с теб. И те, които не вярват в Бога, и Бог и на неговата религия, и неговата книга, и неговата пратеник, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, не приемат и казват, те са ръжливи. Те да получават един ясен знак и те да знаят, че те са грешници. Блага вест е, че Бог ще ви дари един много хубав и красиво дете, който ще бъде много хубаво дете. Това дете ще бъде от твоето поколение. Той ще бъде свързан с неговото, че той ще бъде от неговото тяло. Красиво и чисто дете ще ви дойде като гост. Неговото име е Амаваил и Башир. Той има чиста душа. Той няма да приближи до грехове. Той е душата на Бога, че мубарек е онзи, който идва от небето. Благословиите на Бога са с него. Той ще получи много неща в света. Той ще дойде в света. Той с береката на своята красива душа ще изчисти болестите на хората. Това е думата на Бога, защото Бог му е изпратил със своите думи. Той ще бъде много умен и ще има меко сърце. Бог ще му даде знание за религия и за материалните неща. Той ще прави 3 до 4 душамба и мубарек душамба, че Бог е с него, така че Бог е дошъл от небето на земята, че неговото идване е много мубарек, благословен и Бог ще покаже себе си чрез него.
Това е светлината от Бога, който Бог е чистил и е дал, че то е много красиво нещо от него. И ще бъде над неговата глава благословите на Бога, то ще много бързо ще расте, ще свободи затворниците, ще бъде известен до краят на кътчетата и народите ще имат бъркат от него и тогава той ще се върне обратно към своя Бог. Кана амруллахи макзия. Те са думите за предсказанието на муслим Мауд. И така Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад Халифатул Масих Сани за него чрез това предсказание той каза. И когато първо дете почина и ходжите и техните приятели и християни и индуистите, те казаха, че те са много се радваха, че той почина. И много пъти казаха, 20 февруари беше това предсказание, че някои момчета ще умират. И това беше, че това дете да почине в детеството си. Но те също виниха на мен. Тогава Бог каза, че едно другия син ще ти дам. И така за раждането на това дете на втората страница, че Бог ще ви даде второ Башир. Неговото второ име Махмуд. Той пише, че до сега 1 септември 1888 година, 88 година, на 1 септември 1888 година той не е роден, но както Бог ще желае, в времето той ще се роди. Може би земята и небето ще паднат, но той пак ще се ражда. Това пише в зелена брошура, януари 1889 година ще роди едно дете. Ние нарекохме на него Махмуд с благословието на Бога. Той е жив и е на 17 годишен. Първо, което разказах, това беше преди писано и след това в книгата Хикатул Вахи той пак пише обещание Масих алейхиссалату вассалам за това. Има другите думи също. Но сега на първия халиф, когато той каза, че за него, той какво мислеше за него, ще ви разказвам една традиция. Манзур Махмуд Сахиб каза, че Хазрат Халифатул Масих, първия халиф, преди 6 месеца до смъртта му, Манзур Махмуд Сахиб, който беше писател за Кайда Ясар ал-Куран, той каза, че аз четейки рекламите на обещания Масих алейхиссалату вассалам, че знаех, че писре Мауд, това обещания син ще бъде Мия Махмуд. И тогава първия халиф каза, аз преди зная, че ти не гледаш, че как ние отнасим към него, на Мия Сахиб, и уважаваме на него. Пи Сахиб Масуф, пишайки тези думи, каза, че вие подпишете. Тогава първия халиф написал тези думи. Брадрам Пир Манзур Сахиб на него рекох. И той е написан Нуруддин 10 септември 1913 година. Той каза 11 септември 1913 година. Следващия ден на тази случка Халифат Масих лежеше на леглото. Аз бях до него и без да казвам нещо, той самия каза, първия халиф самия каза, че да не публикуваш тази тема сега, че Хазрат Мирза Башируддин това предсказание за него, кога враждебността има, тогава трябва да публикуваш. Един набожен човек, Гулам Хусейн Сахиб Намбардар от град Сиалкот, на втория халиф, че когато е зовил, че той е муслиман, той написа, че о моя имам, той си моя велик имам, втория халиф, муслим Мауд,
нека Бог да бъде винаги с теб. В 30 януари в Ал-Фазл съм благодарен на Бога, алхамдулилlah, че Бог е избъднат моето видение, че Хазур знае, че първия халиф на обещания Масия в неговия живот в Ал-Фазл, че Шади Хан Сайб беше там. Аз казах Мубарак на вас, че Бог ми е дал видение, че след първия халиф вие ще станете халиф и ще има успех за вас и Бог ще говори с вас. Това видение разказа на първия халиф и с радост Хазур каза и каза, че за това, че хората са против него. Сайид Ахмад Шах Сахиб разказах това видение на него, алхамдулилlah, че вие същи каза, че вие муслиман. Муслиман Зовил през 1944 година. Той каза, че в живота на първия халиф знаех, че вие ще станете халиф. Това беше истина, която получих от Бога. Така един набожен човек, Фируман Саб Бангали, той пише в едно писмо на името на муслиман. Това, което беше Зовил за муслиман, той каза, че аз искам да разказвам моя един сън. Това видение преди 30 или 24 години гледах. Преди ви писах, но когато ви претендирате, че вие сте муслиман, аз имам доверие, че този сън беше за това предсказание. Аз в видението гледах, че има събрание за Байрам. Обещания Масия алейхиссалату вассалам стои на едно високо място и той има зелени дрехи и той проповядва. Когато отидох при него да ръкувам с него, гледах, че това не е обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е нашия имам, че втория халиф. Това видение разказах на доктор и на своя брат Бай Зилур Рахман Сахиб Вали Бамгал. Молви Зилур Рахман каза, че това предсказание, че Хусно Исан, че ти ще бъдеш, той ще стане, това е много хубав човек, това е за теб. И така, Хазрат Шейх Мухаммад Исмаил Саб Сарсави разказа, че много пъти обещания Масия алейхиссалату вассалам слушахме, не един път, много пъти отново слушахме, той казваше, това дете, за което е разказано това предсказание, това е Мия Махмуд. И също слушахме, той казваше, че Мия Махмуд, че той има толкова сила за религия, че понякога аз много се моля за него. Муслим Мауд, докато Бог не каза на него, той не претендирал, че той е муслим Мауд. Когато с ясни думи Бог каза на него, тогава той е Зовил. Тогава той каза, че няма съмнение, че това обещания син, за него обещания Масия алейхиссалам каза знаците, много знаци бъднаха и много хора казваха, че това предсказание за мен. Но винаги аз казах, че докато Бог няма да ми даде заповед, че аз да зовя такова нещо, аз няма да казвам. И най-накрая дойде този ден, когато Бог ми дал заповядва, че аз да зовя от езика ми. И тогава той зовейки каза в събранието Хошиярпур, под заповедите на Бога, аз кълня се в името на Бога, че Бог на предсказанието на обещания Масия алейхи салам каза, че аз съм този обещания син, който ще зови името на обещания Масия до кътчета на съвета. В събранието Лахор каза, аз кълня се в всемогъщия Бог, ако ще кълня лъжливо, ще бъда прокълнат. И никой не може да пази себе си от наказанието на Бога. На Темпъл Роуд, в къщата на Шейх Рашид Сахиб,
Бог каза на мен, че аз съм обещания син, а аз съм Муслим Мауд, чрез който ислам ще разпространява до кътчите на света и ще има единството на Бога в света. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за приказанието на Муслим Мауд, за обещания син разказа знаци. Те са 52, те са повече от 50 знаци. Тези атрибути, как те гледаха в обещания син, сега ще ви разказвам. До смъртта на Муслим Мауд, Сайед Абул Фарш Ал-Хасни от Дамешк каза, че Хазрат Амир ал-Муминин, втория халиф, разияллаху та'ала анху, когато той почина, ние имаме много болка в нашите сърца. Тази болка, която е в сърцето на всеки Ахмади. И целият джамаат има тази болка, защото джамаат Дамешк, това е дърво садено от втория халиф, който той сади със своите ръце. И как това дърво расте чрез неговото духовността. И има много развитие за това дърво. Бог каза, че народи ще вземат беркат от него. Ние неговите беркат, молитви, взехме много беркат. Той пише, че аз помня много добре, че когато казах, че той да се моли за нас, гледах, че Бог приема неговите молитви чрез духовността и със светския живот аз гледах това. И това думите на Бог са, че светлина идва светлина, за който Бог е дал тази светлина. 27 юли 1944 година Мухаммад Мухейл господин Ахмади от Камал Дера за втория халиф, че неговия не Ахмади роднини пише, той да гледа видение. Той не стана Ахмади до тогава, когато Хазур дойде в Наваша 1936 година. Преди една нощ гледах, че там Наваша пазар от гарата един човек идва, който седи на лава, когато е приближи до мен, че на неговото тяло пишаха стиховете на Корана. Аз питах кой е този. Хората казаха, че той е Мирза Махмуд Ахмад Кадияни. Аз питах как е той. Той отговори, че той е най-набойният човек в света. За преказанието на обещания Масия стана истина, че не Ахмадите също казаха. Един Молви Самиулlah Хан Сайф Фаруки, преди Пакистан да освободи, той напише като изхаре хак текст, че той обещания Масия съм получил една новина, че аз за твоя джамаат, от твоето потомство ще дойде един човек и ще дам своите откровения на него. И чрез него истина се има развитие и много хора ще приемат истината. Той каза, четете това преказание и много пъти трябва да четете това. И с вярата каза, това не е избъдната тази преказание. Когато казаха това преказание, когато втория халиф беше едно дете. И Мирза Сахиб, той да стане халиф, Мирза Сахиб не посвети. Той каза, че хората ще избират халифа. И много хора избраха на първия халиф, затова неверниците, те също подиграваха за това преказание. Когато първия халиф стана халиф, хората подиграваха с, че това преказание няма избъдва, че този син не стана халиф. Но когато първия халиф стана почина, тогава втория халиф стана Мирза Махмуд Ахмад. Че колкото има развитие джамаат Ахмади в неговото време, това е едно чудо. И когато Ахмади в времето на обещания Масия бяха много малко, в първия халиф също не беше много развитие. Но сега и Ахмадия джамаат пристигна до кътчета на света, че в следващия брой на хората и хората повече станат от Ахмадите от 1931 година. И враговете, колкото те можаха да опитват срещу Ахмади джамаат,
те опитват, но резултат един човек от неговото потомство, че това беше за джамата, това предсказание беше за джамата и чрез него джамат има много развитие. Това е ясно, че обещания Месия алейхиссалам, неговото предсказание избъдва както трябваше. И от Индия един не мусулманин, сик, журналист Арджан Сахиб, едитор Рангин, Амритсар каза, Мирза Сахиб пред 1901 година, когато Мирза Башируддин, той беше едно дете. Той каза, предсказание, че той има един син, че той ще бъде светлина, изчезва тъмнина от него и хората ще гледат, че той има развитие. Бог каза, че това е блага вест, че Бог ще наказва на твоите врагове. Се очудвам от това предсказание. Мирза Башируддин беше нито много имаше знание, нито той беше свързан с политика. През 1901 година тогава Бог казва, че ти имаш един син. Така ще стане. Това е, че той има духовна сила. Че Мирза Сахиб претендирал, че той направил една система. Те може би той мислеше, че след мен ще продължи моя син. Но това не е ясно, защото че Мирза Сахиб няма условие, че той да стане от семейството на Мирза Сахиб и от неговите деца. Затова първия халиф е такъв човек, който не е от семейството на Мирза Сахиб. И това е ясно, че първия халиф Нурудин, след него да бъде избран някой друг халиф. Затова Маули Мухаммад Али Сахиб, Амир Джамаат Лахор, той каза, че той трябва да стане халиф. Но много хора станаха с Мирза Башируддин и той пише, сега е въпрос, че ако нямаше духовна сила в големия Мирза Сахиб, тогава той как знае, че той ще има един син за него, който има такива атрибути. Когато той зове това, той има 3 деца, 3 синове, но предсказание само за един. И ние гледаме, той един. Наистина така ясно стана, че той има революция в света. Това беше, което джамата беше състояние, който имаше начини, които джамат имаше, не бяха като днес. Ние сега, че нямаме такива ресурси, но отпреди ние много добри сме. Но в такава това време, с помощта на Бога, в света, около от 50 години, това останаха нови джамати. В всяка кътчета на света станаха джамати. Това за предсказанието на муслим Мауд, това развитие за исляма, това беше свързано с него. И за обетания син, за това той беше дошъл, че религията исляма да има уважение и хората да знаят, познават думите на Бога. От Азия един много известен лидер и един много велик поет, Мौलवी Зафар Али Хан Сахиб, редактор за съписание Земедар, той с ясни думи каза на своите хора: слушайте, отворяйки ушите си, че вие и вашите приятели не може да станете срещу Мирза Гулам Ахмед до края на света. Мирза Махмуд Ахмед Коран, и той има знание за Корана, че вие нямате нищо. Вие не четохте Корана в съня си. Мирза Махмуд Ахмед такъв джамаат, който те ще жетва всичко за него. Мирза Махмуд Ахмед мисионери, има учени хора. В всяка държава на света той има своето знаме. За обещания син беше обещан от Бога, че той ще стане улулизъм. Че той от знанието на религия и светските неща
И Суфи Асан Низами Делви каза за него, за Муслим Мауд, че той беше болен, но те не спираха неговата работа, че когато беше враждебността за него, със спокойствие той показа, работейки, че той е един спокоен човек, че Мугъл зад има знание за политика и те са много силни за религията и те могат да воюват с писалка за обещания син. Беше една новина, че той ще бъде свободен и затворен си чрез него. Това предсказание избъдва с различните начини и така също, че човек има негови разум не може да работи. Там свобода за Кашмир, защото това успеха за този тарик и за All India Kashmir Committee, комисия. Тази комисия стана чрез обещания син Молви Зулфикар Хан, доктор Сар Мохаммад Иқбал, Хаджа Хасан Низам Делви, Сайид Навид Мудир Ахбар Сиясат. 21 юли 1931 година стана тази комисия и президент беше втория халиф. Резултат дойде това, че мусулманите от Кашмир, които от много дълго време те нямаха никакви права, те бяха като служители. В малко време те дишаха в свобода и приеха техните права. Приеха асамбли в Кашмир и те също участваха в това. Муслим прес и за каза, че Муслим Мауд вършил много хубава работа. Хваляйки каза на тук и в това време, че Кашмир беше много слаб по това време, който въпреки не бяха свързани с религията, не казаха, той ще стане президент. Той гледайки тази работа, те избираха най-добрия човек, че и това по това време, ако няма да избират на Мирза Сахиб, тогава нямаше да успех за този момент и няма да имат успех в Кашмир. Молана Мохаммад Али Джохар в вестника си, той беше много велик политик и знаещ човек. В вестник Хамдат той написал, че няма да бъдем благодарени, ако на Мирза Биширудин Махмуд Ахмед и за неговия джамаат няма да говорим за тях, които с всичките си усилия, без да прави разлика в религиите, служиха на всичките мусулмани. Тези служат на една страна на мусулманите, на другата страна за мусулманите организация, те проповядват в целия свят. И няма да има това време много далече, когато те организирайки за целия ислям и за тези хора, които седейки в мембри на Бисмилла, само говорят и не знаят за нищо и претендират за малките неща. Тези ходите седейки в мембрите, само вършат своята работа, не се занимават с религията. И един много известен, който тълкува Коран, Илама Абдул Маджид Дриабади, в списание Сидке Джадид, след смъртта на Муслим Мауд каза, и той за служене на Корана пише, че развитието на исляма и за тълкуване на исляма, както той с всичките си усилия върши своята работа, нека Бог да му благослови, че той е написал за Корана тълкуването и така, както той прави провед, това е едно велико нещо в ислямски свят. Един отец от Америка дойде в Кадиян, за той ще има знание за материалните неща и за религия. Това е един пример. 1914 година
той пред няколко Ахмади постави няколко въпроси за религията. Той каза, че аз от Америка дойдох тук и аз представих тези въпроси пред много учени хора, но не получих отговори за тези въпроси. Затова дойдох тук, че да искам да представя тези въпроси пред вашия халиф. И ще мисля те какво ще отговарят. Молви Сахиб каза, че те бяха много различни въпроси, много строги, че аз мисля, че нашия халиф е много млад. Нито той е учил за тези неща в училище, той е млад и няма толкова знание. Той не може да даде отговор за тези въпроси. И така ще опетняват джамат Ахмадия в целия свят. Защото когато Хазур няма да даде отговор за тези въпроси, тогава този американски отец отиде в целия свят, така ще прави пропаганда, че халифа на Ахмади джамат не знае нещо и той няма да стои срещу християните. Това беше мисли на Молви Сахиб. Той каза, че аз бях много притеснен. Аз опитвах, че този отец да не срещне с Хазур и така да се върне обратно. Но аз нямах успех за това. Той казваше, че той наистина ще се срещне с него. Той каза, че аз отидох при Хазур, че един американ отец е дошъл и иска да пита няколко въпроси. Какво да правим? Хазур веднага каза, че извикайте на него. Че аз докарах на него и аз бях като преводач между двама. Той каза, че след няколко думи той представи своите въпроси пред Хазур. Аз преведох на Хазур. Хазур Муслим Мауд разятарено с много спокойствие дал отговор за тези въпроси. И така спокойни отговори той даде, че аз се очудих. Аз нямах доверие, че за тези въпроси Хазур така ще даде хубави отговори. Когато на английски език преведох на този отец, той очудих. Той каза, че аз нямах, никога не слушах такива отговори. Знае, че вашия халиф е много велик човек и той гледа дълбоко, има знание. Той е целувал ръката на Хазур и така той се върна обратно. Февруари 1945 година Хазрат Муслим Мауд в Ахмадия хостел Лахор по името на Ислям и системата за бизнеса той произнесе една лекция. Той знае се за светските неща и знания. Джанаб Лала Ранчад Мачандър Сахиб и след събранието изови той каза, че аз съм късметлив, че аз слушах такива хубави свети и речи. Аз много се радвам, че джамат Ахмадия има развитие и има много хубаво развитие. Този реч, който вие слушахте, в този реч има много хубави нови неща. Аз имам много полза от този реч. Аз мисля, че вие хора също от тази хубава информация имахте полза. Аз съм много чудя, че в това събрание не само мусулманите, и така и не мусулманите участваха. Аз се радвам, че мусулмани и не мусулманите те имат хубаво отношение помежду си. С приятели на джамат Ахмадия аз много говорих с тях, че джамат така тълкува на исляма, който много има полза за тази държава. А преди мислех, че това моя беше грешка, че ислам само говори за своите мусулмани, не мисля за немусулманите. Но днес, слушайки реча на имам джамат Ахмадия, зная, че ислам е равно, има равно учение всички асера от човечество. Аз се радвам, аз ще кажа на немусулманите, че те да уважават на този ислям, който е много хубав. Вие хора, с колкото спокойствие до 2 часа и половина слушахте, то аз се чудвах,
че ако някой човек ще гледа, че Индия толкова развитие има, където аз съм благодарен на вас, че вие слушахте със спокойствие, и от вас и от себе си съм благодарен на имама на Джамат-е Ахмадия, че той с много хубава информация е дал на нас. Джанаб Ахтар Умер МA Sadar Shoba Patna Universitet, Professor Abdul Manar Jandal Sahib, той е за отдел Фарси главен. Той разказва една случка, че аз от втория халиф няколко томи на Тафсир Кабир четох и така дадох тези на Садър Абдул Манан Сахиб. Той беше председател на отдел Фарси. Толкова тези тълкувани действа на неговото сърце, че той изпрати на учените хора на Патна те да четат тези тълкувания на Корана. И един ден той отиде при тях да знае, че те какво казват. Един шейх, това беше предсказание, че Бог ще му даде знание. Един шейх каза, че не учихме такава тълкуване преди. Един друг шейх каза, всичките мълчиха. Един каза, че в Патна нямаме тълкуване за Корана на арабски език. От Египет или други, от Сирия ще има. Тогава ще сравняваме това с тях. Аз разказах им няколко тафсири от стари тафсири и казах, че в исляма няма такава тълкуване на Корана, както Мирза Махмуд Ахмад има. И ако ще докарвате тълкуване от Сирия и може да четете, и всичките мълчиха, които знаеха арабски и парсийски език. Кураши Абдурахман Сахиб от град Сакър, че той толкова имаше хубаво естество в Хазур, че когато отиде в Сакър, то каза, че аз докарах моите не Ахмади приятели да се срещнат с него, че аз докарах един приятел и Хазур седеше в събранието и хората питали въпроси, Хазур даваше отговор и този човек мълчал от началото до край. И когато свърши събранието, питах, че вие защо не питахте въпроси? Тогава той веднага каза, че тук ако щеше да говоря, това означава, че аз нямам знание за никакво. Че неговото отговори бяха толкова действаха на моето сърце. Аз казах себе си, че ако ще пазя верата си, това е достатъчно за мен. В един вестник Парис Лала Крамчан, той беше редактор. Той с Хазур разилата анху се срещна с него и той публикувал статии в своя вестник. Той каза, че ние мислихме, че Зафулlah Хан е велик човек, че Зафулlah Хан Сахиб. Той беше в комисия на Васрай, но Баширудин Махмуд Ахмад пред него той е като едно дете. Той знае повече знание, втория халиф има повече знание. Той е много велик човек и той знае всичките неща. И така той представи своите неща, знание, че той е много умен човек. Този човек може да даде развитие на една държава с много лесен начин. Един знаещ човек отиде в годишно събрание Кадиян. Той каза на своите приятели, че аз едно друго нещо, което гледах внимателно, цялата група, целия джамаат, той може да седне с един знак на пръста на своя халиф. Аз когато отидох там, че този човек има сила да пише, той може да говори много хубаво. И той е като гувернер на своя регион. Този един човек пише, че Тафсир Кабир, третия том, аз чета през тези дни и гледам дълбоко. Няма съмнение, че това тълкува на Корана с един нов начин.
И той е дал това начин на хората. И Тафсир Кабир и е много хубав тафсир. И където ние с разума и с другите неща може да сравняваме с много добър начин. Той гледа много дълбоко, той има много знание, той представи тези неща, много хубави неща. И това показва всяка дума, която той е написал. Аз с много казвам, че защо не знаех това преди. Че може би щеше да гледам всичките томи на този тафсир, тълкуване на Корана. Той, знаейки неговите знания, че и писах тези думи, че хаулай, банати така тълкувал, че другите хората не могат да тълкуват така. Че трябва да хваля, че това беше много. Нека Бог да бъде веднага с вас, да ви даде дълъг живот. И суфиите и другите за муслима от разилата, че се срещайки с него, тези действаха на тях. И те знаеха неговите атрибути, когато знаели, и всеки учудваше. Това за приказанието, че истината, това показва, че истината в тези събрания, които сега вие ще правите, за приказанието и за неговите хубави работи, слушайки, където ние за муслима от разятарено да се молим, нека Бог да увеличава него увеличава неговото място в рая и там трябва да гледаме себе си за развитието на Ахмадия джамаат. С една сила и обещание всеки член на Ахмадия джамаат с всичките си усилия и да пречисти и да ги използва, то е много важно нещо за всеки член. Ако така ще правим, ние ще гледаме развитието на Ахмадия джамаат в своя живот. Отпреди ще гледаме, че джамаат има повече развитие. Нека Бог да ни даде възможността за това. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.